вярва, че дори под микроскоп да се взираш трябва. Те малки до безкрайно са, чак би се усъмнил. Но ако срещнеш ги, нали, не ги издавай ти, Но ако срещнеш ги, нали, не ги издавай ти. Но ако срещнеш ги, нали... Профилмс представя Сръчковците. Сръчковците малки са и чак не ви се вярва, че дори под микроскоп да се взираш трябва. Те малки до безкрайно са, чак би се усъмнил. Но ако срещнеш ги, нали, не ги издавай ти, Но ако срещнеш ги, нали, не ги издавай ти. Но ако срещнеш ги, нали... Профилмс представя Сръчковците. Сръчковците малки са и чак не ви се вярва, че дори под микроскоп да се взираш трябва. Те малки до безкрайно са, чак би се усъмнил. Но ако срещнеш ги, нали, не ги издавай ти, Но ако срещнеш ги, нали, не ги издавай ти. Но ако срещнеш ги, нали... Профилмс представя Сръчковците. Сръчковците малки са и чак не ви се вярва, че дори под микроскоп да се взираш трябва. Те малки до безкрайно са, чак би се усъмнил. Но ако срещнеш ги, нали, не ги издавай ти, Но ако срещнеш ги, нали, не ги издавай ти. Но ако срещнеш ги, нали... Профилмс представя Сръчковците.